Здравейте на всички, аз съм Хрицко BG Pro и днес ще снимам на Minecraft специално за Shadow Hex и нека започнем. Казах в един по-миналия или миналия клип, казах, че ще започвам в нов свят, затова наистина ще започвам в нов свят да се развивам. И сега тук да го изтрием, че да в звука. Тук да се играе на крити. И тук ще се казва специално за Shadow. Пускаме да се така. Опа. Така. Това е нормален свят. Сега ще почнем да се развиваме. Защото искам да впечатля Shadow. Аз написах в един коментар на клипът му днес, който е качил на GTA 5 с Адера. Чакайте, трябва да убия все. Защото трябва да се направи легла. Здравей, обаче трябва да се отидеш. Защото трябва да се направи легло от теб. След този клип ще качвам в моето обикновено оцеляване, където съм се развил. Там, дето направих втори етаж. Следващия клип ще бъде на него. А после ще снимам на Ben 10, както ви казах, на нея игра ще снимам. Аз съм се изтеглил вече де. Аз съм я изтеглил. Сега малко да дръвче да вземем, защото все пак не трябва. Така, ще се спя с ръката, защото готовам към пръчки и до оръжие. Аз ето тук ще си правя същото. Обаче тук ще сложа workbench, свирка, брадва, лопата и меч. Тук ще бъде меч. Още една овца да се направи легло. Ще взема меча. Но не само овце. Ще убивам. Трябва да убивам. Умрих. Сега. Къде ми е workbench? Да се изчезвам. Не да изчезвам. Вие ако го виждате,